Вече 10 години водя практики на различни групи. И тези практики засягат освен на развитието на ума и интелекта, развитието на духа на всеки един от участниците и съответно работа с физическите, енергийните обвивки, работа с емоциите, различни мисловни форми, програми и съответно усилия в една или в друга посока. Днешната тема, която бих искал да споделя с вас, е свързана с дао на личността и съответно дао на напредъка или път на напредъка, път на личността. Пътя на извисяващата се личност. Извисяване или посоката нагоре за всеки един от нас бива интерпретирана във вътрешните, в езотеричните науки, езотеричните учения като движение навътре към центъра. На къде всъщност се движим? Движим се към едно равно изначално състояние. Това е едно изначално изворно състояние. Наричаме го още ресурсно състояние. Някои биха го наричали нулева точка или нулево пространство. Някои го наричат място на празнота. Това, което можем да кажем, че пространството за всеки един от нас е различно. Преживяванията са различни, съответно признаците са различни. Това, което всеки един ученик, вероятно по пътя, преживява по пътя на собственото си майсторство, в контакт с различни пространства, най-вече вътрешни, естествено и външни пространства. Всичко това в различно време, периоди и при различни състояния варира, т.е. преживяванията на ученика варират, те постоянно се сменят. Има някои устойчиви тенденции, има неустойчиви тенденции. Освен влиянията на външната среда, естествено върху ученика влияят и така наречените кармични фактори. Кармичните фактори или каузални фактори, също така корелативни фактори или корелация, т.е. не е необходимо да е индивидуалната каузалност, може да има каузалност на преживяване, едновременно преживяване в различни време, място, обстоятелства, в различни измерения, идващи от близо и отдалеч. Кармично може да бъде, разбира се, и влиянието. Кармични фактори могат да бъдат влияния, например, от семейството, от рода, от етос, съответно от мястото, на което живеете, чисто физически, материално, естествено самите земи, самото население, естествено много, много, много други фактори, включително такива, които са извън настоящия ни понятиен апарат. Тоест самата философия на цивилизацията няма описание, или съответно науката, изкуството, включително вътрешните нямат точни описания или са изгубени. Може би просто нямаме достъп. Важното е да знаете, че върху нас има влияния, за които дори не можем да говорим, за които дори не можем да мислим. И най-вероятно няма и такива гидове или водачи, които да ни посветят в това знание, поне при настоящите обстоятелства. И така тези кармични фактори могат да бъдат непосредствени. Примерно карма от преди 10 секунди, могат да бъдат естествено карма от сутринта, карма от предния ден, карма от предната година, може да бъде карма от преди 10 години, 20 години от детството, от мама и татко, примерно, докато сме били в корема на майка ни, може да бъде, разбира се, от преден живот. Може да бъде от преден живот, наш живот, може да бъде от 10 000 живота по-рано, 10 000 живота по-рано. Някои животи могат да продължат примерно ден, други животи обаче могат да продължат 1000 години. Така че практически това може да наречем еони. Може да наречем еони влияния. И ако погледнете тези вълни, можем да говорим за така наречените интерферентни вълни или интерференция. Не забравяйте, че всяко нещо, което ни достига, всъщност или ни се случва, може да е събитийност, която е започнала много, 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 много отдавна или много, много, много далече. Точно както светлината на една звезда или на звезден куп, който се намира на светлини години от нас, може да идва от място, което е престанало да съществува преди хиляди, хиляди години. Днес аз преживявам нещо, което е тръгнало на пътя си, за да ме срещне преди хиляди години. Понякога ери минават, докато светлинка на един източник достигне светлината на собственото ми съзнание, да кажем, чрез сензорната ми система. По същия начин, не само на пространствено ниво, време и пространство са взаимовързани и, разбира се, различни обстоятелства, които може да наречем интерферентни. Освен на нашата индивидуална система, вие разбирате, че има такива параметри, които са на груповите ни системи, например на отношенията между мен и половинката ми, или съответно между майка ми и баща ми, които също са мои половинки и мен. Потомци и така нататък. Тоест има най-различни нива на взаимосвързаност и съответно интерферентни вълни,
Какво имаме да правим всъщност и защо изобщо говорим по тази тема? Центрираност означава да започнеш да се стремиш към центъра или едно изначално състояние. Да намериш есенцията си всъщност означава да започнеш да се придвижваш в по-вътрешните части на, както иска да го наречете. Много голяма част от монасите или съответно от свещениците, от учениците, които са били обучавани в манастирите, са използвали метафората на езерото. Колкото по-далече сте в езерото, от мястото, където примерно пада камъчето или предмета, който нарушава спокойната водна повърхност, толкова по-големи ще са вълните. Много интересна концепция. Може да се окаже, че влиянието далеч от епицентъра на въздействие е по-голямо, отколкото вътре към центъра. Или поне нашата система може да го преживява така. Естествено, тук пак има множество фактори, но най-общо, едно от нещата, които ние си казваме, ако стигна до центъра, може би няма да усещам тези концентрични кръгове. Сега си представете, че всъщност това, което усещате като интерференции, се нарича шум. Защо е шум? Защото си представи, ти искаш примерно да четеш някаква книга, която ти е важна, или да гледаш филм, или да играеш на игра, без значение, и изведнъж от съседен апартамент гръмва грандиозен звук. И понеже нашите колеги, които живеят наоколо, имат събуфер, имат много добра система, системата е с толкова добър бас, че просто ти се струва, че блока пада или че съответно атакуват от Ислямска държава, заедно с Русия, Америка и всички други неясни врагове или известни врагове. Не знаеш какво става, знаете, има един момент, в който тотално се обърква съзнанието ти. Защо? Защото някой те е, в кавички, изплискал. Тоест, тази интерференция може напълно да прекъсне дейността ти. Ти имаш фокус, имаш намерение, само че не можеш да ги поддържаш. Ето такъв тип интерференция може да бъде пагубна. Шума може да е естествено ярък, изтряскащ, като примера, който дадох. Нали, се едно ни бомбардират и всичко изчезва. Един от съветите, които получавах или получих веднъж по време на тренировка по бойни изкуства от треньора си, беше: не трябва да помръдвате, дори и да се взриви бомба в салона, в който тренираме, в залата. Доджо. Тоест, една от задачите е човек да идентифицира шума и съответно да остава неповлиян. Но има хиляди и дори би ги нарекал милиони шумове, които са извън частотните характеристики и диапазона, който нормално можем да интерпретираме и съответно да разберем източника. Най-важната задача е да оставаме неповлияни, да оставаме в умиротвореност и съответно неповлияване, непривързаност, така нареченото equanimity, невъзмутимост. Докато какво правим? Докато се придържаме към усилието си да достигнем центъра. И така, представете си, нормално, разширявайки се тези спирали и кръгове, водят навън. Ако вие се оставите, най-вероятно обичайното движение от интерференциите, от шумовите стимули или епицентровете на шумови интерференции, негативни интерференции, тези всички влияния ще ни водят навън, т.е. те ще ни изплискват от центъра, те ще ни отдалечават от центъра. Тук, естествено, това са концентричните намеси, или съответно влиянията на концентричните стимули. Представете си как десетки, стотици пръсти или съответно камъни докосват водната повърхност. Във вашето езеро десетки селяни хвърлят камъни. Деца бият с пръчки по бреговете. Кучета, котки се мият. Елени, кози потичват. Съответно всички те създават вълни. Случва се какво ли не. Отделно има вятър, отделно има други влияния и сега си представете как хиляди врагове ви атакуват с стрели и копия. И навсякъде, дори да не ви улучат, тези стрели и копия попадат във водната повърхност. Представете си, това са хиляди, хиляди, хиляди въздействия. Всички те влияят на кое? На спокойствието на вашия ум. Така са били обучавани хората на изток и съответно в манастирите, съответно в местата, в които са били обучавани хора като вас. И така, манастирите не са място за религия, манастирите са място на уединение и съответно на прекъсване на външните стимули. Нещо много, много съществено. Тоест, обичайният светския живот може да бъде изолиран и съответно да се минимизират влиянията. Не случайно човек се откъсва от телевизия, от радио и съответно от
използването на медийни устройства и всякакъв вид приемници, които могат да нарушат вниманието или фокуса в езерото и неговата неподвижност. Защо ни е нужна неподвижната повърхност на езерото? Защото тя ни връща и ни центрира в едно състояние на спокойствие и баланс. И така, ако се оставим на стимулите и на техните влияния върху нашите сензори, инерцията, влиянието на тези стимули по концентричните кръгове, по спиралите, всъщност е центробежно, т.е. всяко нещо ни отклонява. Нещата, за които мислим, нещата, които не харесваме, нещата, които ни притесняват, но и нещата, които ни харесват. Т.е. освен, примерно, стрелите, нас ни харесват цветята, нас ни харесват сладките плодове, харесват ни вкусотийките на пазара, харесват ни приятелите, окей? Харесват ни красивите момичета, които минават наоколо, харесват ни къщите, ние почваме да мечтаем, почва да ни се иска и ние да имаме къща, и ние да имаме градина. Може би ще видим някой велможа, ще видим някой цар, принц, който се разхожда наблизо, или принцеса. И тогава ще бъдем какво? Ще бъдем предизвикани да се отклоним за пореден път. И така, стимулите, които носят центробежна инерция, са положителни, те са отрицателни и са и естествено неутрални. Това, което е нужно на ученика тръгнал по пътя, е центростремителното усилие. Тоест, за да отидеш в центъра, ти трябва да се устремиш към центъра. Това не е естествено. В тази епоха, в която се намираме ние, по-скоро може да се каже, че колелото се завърта надолу, т.е. ние сме в по-ниската част на синусоидата, съответно там, където е долината, а не хълма. Okay? Доброто е на хълма, но затова трябва да какво? Да положим усилие. Не е лесно в момента. Виенското колело е надолу. По-лесно се пада. По-лесно се отива къде? В периферията. Ентропийното усещане. Усещането, че нещата се разпадат и разделят. В момента доминира. Това е част, разбира се, от космически цикли. Може да е така, може да не е така. Може да приемете тези хипотези, да ги тествате реално на практика. Може да ги сравнявате с книги, които сте чели или четете в момента, с учения, които получавате чрез различни говорители. И съответно да сравнявате собствения си опит, собственици наблюдения, собственици находки в полето на духовното, естествено, и да сравнявате с ученията, които получавате от други свои наставници. Центрираност означава постоянно да се стремя към центъра. Там влиянията са най-малки. И колкото повече се доближавам към центъра, толкова по-малко от външните влияния ще ми пречат. Тогава обаче се появява какво? Тогава се появят вътрешните врагове и вътрешните влияния. Това са нещата, които носим в собствената си система. Не просто физическата ни система, въпреки че това е от значение. Тоест, доколко сме здрави, вибрацията и съответно вибрационните диапазони на различни органи, съответно тъкани, кости, костен мозък, череп, мозък, естествено мускули, естествено сухожилие, естествено стави. Тук има огромно значение тъканта на органите ни, кожата, абсолютно всички вътрешни органи, естествено лимфа, кръв, нервната ни система, всичките ни жлези с вътрешна секреция. Те обаче са външна кореспонденция на това, което се намира вътре в нас, вътре в нашия ум и съответно ние трябва да го имаме предвид. Всяко нещо, особено сензорните органи, ни свързва с външното и съответно вътрешните врагове кореспондират и с външните врагове. Не забравяйте, че в християнството също има иконография, която обяснява тази взаимовръзка, т.е. това не са езически, това не са политеистични концепции, това са универсалните учения. Центрираност е практика. Да водиш, например, дневник, някои от вас водят дневник вече, дневник, в който правиш отчетност на своите грешки и на своите добри постъпки, е също такъв тип работа по центриране. Центрираността е баланс, но най-вече тя е управление на намерението към центъра, към есенцията и съответно обвързането на тази есенция, тази центрираност с по-външните, периферните устройства, интерфейсите ни и съответно това, което възприемаме като външен свят. И така, част от ума ни, част от разума ни може да прави разликата между вътрешното и външното и съответно да ги подравнява. Да ги подравнява съобразно центъра, съобразно целта. Можем да кажем така на ежедневен език, слава на Бога, окей, или там в което вярваш, слава на Вселената, слава на Буда. Може да кажеш добре, че има учители, добре, че има същества, добре, че има и други кръгове, добре, че има и други положителни източници на положителна интерференция. И тази интерференция всъщност е хармонична. Разликата между дисонанс и съответно хармонично звучение. Мислете по този въпрос.
работете и се стремете към центъра. Продължавайте да работите с дишането, с въпросите и отговорите, с самонаблюдението и се завръщате се повече към центъра. Центрираност е практика. Тоест, всеки ден тренираме центрираност. Примерно тренирам центрираност 15 или 20 години. Всеки ден. Тоест, имаш 10 000, 20 000, 30 000 дни преживяване на центрираност. Не е въпроса какво пише в някоя китайска книга, индийски трактат, тибетски трактат или съответно арабски. Не е важно какво ще намериш в Библията дори или в книгите на пророците или в Новия Завет. Без значение. Важното е, че твоето лично преживяване е тази зона, която ти можеш частично поне да осъзнаваш и да управляваш. И кармичните фактори да бъдат, как да кажа, настроени, акордирани от твоето нарастващо активно съзнание. Съответно, това, което ще забелязват повечето ученици, е, че част от грешките, които допускат, намаляват и естествено част от добрите тенденции се увеличават. Естествено, някои от негативните тенденции, които преди не са били активни, ще се активират. Но това е в резултат на множество циклични влияния. И това, което можем да препоръчваме на всички вас е не спирайте да се развивате и не спирайте да се стремите към един постоянен център. Има множество практики, част от тях са и в този канал. Ние сме щастливи да сме част от тази школа, която възстановява това знание след индустриалната, постиндустриалната и информационната епоха. В тази бих я нарекал дори вече постинформационна епоха. Ние имаме възможността да възстановим едно древно знание, което е присъщо на всички нас. Наистина го наричат атмично знание, атма, т.е. ти като единица, душевна единица, присъстваща тук, възприемаща себе си като сингуларна същност, има достъп до гигантски полета на знанието, които и принадлежат. Тя е сътворец, освен че е получател на определени матрици. Така че, връщайки се към центъра, ти имаш възможността да твориш една по-добра, по-хармонична реалност. И естествено, в съзвучие с онези, които са с сходни вибрационни характеристики, сходни намерения, естествено, центростремителни усилия. Разликата, например, още маничко, между теистичното и атеистичното до голяма степен е свързана с това. Има центростремителен атеизъм, има естествено и центробежен атеизъм. 99% от атеизма е центробежен. А разбира се, има и центростремителен атеизъм, но той е свързан по-скоро с алокален теизъм. Може да възприемате това, което ви се казва, независимо от умението ви да го тълкувате. Продължавайте да практикувате без, по възможност, без оценъчен елемент. Особено това, което е по-виж ваш аспект, включително по-висши нива на интелигентност, по-висши нива на разбиране, могат да бъдат активирани. Просто много-много търпение помага. Търпение и неповлияване оставяте се на възможността да бъдете облъчени. Облъчени точно както бивате облъчени от слънчевата радиация, слънчевите лъчи, без да разбирате защо слънчевите лъчи работят, откъде точно идват и как точно влияят на вашите сензори, нервна система и съответно ендокринна система. Просто оставате в неподвижност, усмивка, без да оценявате и оттам нататък не спирате да проверявате повечето от тези концепции и вашите концепции на практика. Вашата градина е вашия живот. Вашето езеро е вашето ежедневие. Желая ви успех, аз съм Ясен, щастлив съм, че успяваме заедно и до този миг. Очакват ни още много красиви преживявания заедно. Успех на всички! Щастието, нещастието и трите животни. Кои са тези три животни? Ако се загледате в тази картина,